И здравейте, хора! Аз съм T20K WWE. Знам, слушалки съм, сега ще ги махна. И хора, сте гледали номер името му е Някота. Ако сте погледали цялото, Мариана, Даниел и останалите от семейството се чувстват сплотени и не знам. Не знам къде е ицето. Отиде натам някъде. Ето го, пулсар. Това ще го кача в интернет, ице. И ето го, брат ми Пацо. Пацо, махни към мене. На графите. Кой иска точна приказка? Кой иска готина приказка? Аз. Имало едни наперени деца. Чао.